Здравейте с нови въпроси, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Христо Пацев повдига една интересна тема относно бъдещето на Мик Шумахер. За момента изглежда, че той е спряган като пилот на Ферари, но дали точно този отбор е най-подходящ за него, предвид така исторически насложените впечатления и мнения за влиянието на задкулисните политики и напрежението в отбора. Не е ли по-добре за него, на времето Михаил имаше огромно влияние върху всичко това, но не е ли по-добре за него, примерно да отиде един ден в Red Bull или някой друг отбор, подобен на съперниците за титлата тази година. За момента наистина изглежда, че Мик се подготвя за евентуален завестник на Шарл Люклер или на Сайнц и титулярен пилот в Ферари. Но, честно казано, те и двамата са твърде млади, имат сравнително дългосрочни договори и тази перспектива за замяна на някой от тях с Мик Шумахер някак си в момента не изглежда на дневен ред. Сега, дали в малко по-далечен план това може да се случи, е съвсем друг въпрос. Факт е, че старите приятели на баща му, Жан Тод, Рос Браун, Роди Бърни в някаква степен, всички те оказват влияние по един или по друг начин върху развитието на кариерата на Мик. Могат да помогнат в някаква степен, но едва ли да измести някои от тези двама млади талантливи състезатели, с които в момента Ферари разполага. При положение, че Хас не изглежда отбор, който може да се развие много повече от това, което видяхме в последните 2-3 години, си мисля, че за него по-добра перспектива наистина ще бъде евентуално, ако Алфа Ромео дръпне напред, той да заработи с тях, при положение, че те сега в някаква степен ще разчитат много на Валтери Ботас, примерно да развива автомобил отбора и всичко останало с опита натрупан в Мерцедес. Евентуално аз по-скоро виждам, нали, след още година нещо подобно като размяна на позициите. А пътя към Red Bull по-скоро може да мине през Алфа Таури, ако приемем, примерно, че Гасли бъде изтеглен отново като съборник на Макс, ако Макс пък изобщо запази позицията си, а не замени, да речем, Льюис Хамилтън, каквито също много сериозни спекулации, така перспективи има пред много хора, нищо, че той заяви след спечелването на титлата, че цял живот в крайна сметка иска да остане с Red Bull. В Формула 1 всичко е много динамично, но действително за мен не изглежда реалистично Мик скоро да попадне в Ферари. Дали това е добре за него или не е добре за него, дали тази насложена през годините представа за отношенията в Ферари все още е валидна, също е доста спорен въпрос, защото в момента Ферари не изглежда такава фокуса на вниманието. Няма го това напрежение, което имаше примерно в годините с Алонсо или годините с Фетел. В така по-ново време, назад в годините, да не се връщаме още към Лауда и Регацони или Ален Прост, но мисля си, че това за него наистина не изглежда по-реалистична перспектива. Да видим и самия той какъв напредък ще покаже сега в втората си година като пилот в Формула 1. До момента той винаги във втория сезон, в серията, в която се състезаваше в малките серии, правеше много по-силно представяне. Някакси натрупва опит, натрупва самочувствие, спокойствие и изведнъж рязко подобрява представянето си. Сега дали във Формула 1 ще направи така, предстои да видим. Разбира се, много зависи от колата, но се надяваме, в крайна сметка, че Хас са успяли да направят един по-добър автомобил. Реално този автомобил вече ще бъде изграден в Ферари, не в Далара, както беше до сега. Има много по-тесни връзки с Скудерията. И дали пък това ще отполза или не, също е малко за сега не съвсем въпроса с ясен отговор. Така че интересно ще бъде бъдещето на Мик, но наистина аз също си мисля, че за него пряк път към Ферари поне за момента няма. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.